Ей, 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 Метатрона, бе, на майка ви путката, бе. Ей, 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 ей. В пустинята е много горещо, това е нещо, за което говорихме и преди, нали? Сега искаш да ми надуеш кавала, като взис педала, с четала. Аз ти викам, матце, не дей така, да лапаш точно сега. И аз шлайна. Знам, че имам голям пенис и добре играя тенис, но това е само на теория, нали бе, Виктория? Имаш големи цици като мекици, това си е така, ще те шива в гъза, не дей да го лигавиш точно сега. Много се нравиш и добре го правиш. Ако искаш, повика някоя друга пичка в количка, да правиме тройки и да бележиме двойки. За пореден път баща ми каза си трия канала, но скоро право 18, пай се, Метатрона няма да спре да говори, майка ти ще я пори и умори барбори. Обичам да заспа на парка на гара Елин Пелин с моя брат Денката, да палим дженката, хенката, саламенката. Отидохме до магазина и се изпалихме, даже на къща подпалихме и се наялохме. Ей, пички, писна ми да ми повтарям, лапите ми хуя, а на Денката се ламура. Не мога да ходя пеша, насирам се. Не мога да пия водка без разредител, отивам си. А какво да направя? По-добре да си запаля един качак и да се оправя. Отивам да си лягам, скачам в леглото, взимам палтото и жената пускам тото. Отивам при студиото на Тото, това е моето мото. Какво ще стане, ако изпия 2 литра на гладно водка? Ще мялкам като котка на татко. Отивам на терасата да си паля качата, пия уиски с разделител кола, купена от моя жена ми е леко гола. Това е фло. Вчера чупвам видите, че Метатрона си от 3 грама, да така и няма драма. Ей, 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 ей. Я се бете в устите, бе.